и от Батиста и обяви българското царство и патриаршия за унищожени. А царят Борис II взе в плен и отведе го в Константинопол и развенчава там пред всички. В плен взе и Роман, брата на царя, и така завзе цялата източна част на българското царство. И стана това в година от сътворението 6479. И бяха вече само западните български земи свободни. Тези земи бяха все още под властта на комитополите. Комитополи, това по-гръцки ще рече синове на комит. А комитът беше Никола, един от най-силните по българските земи. Болярин, управител на цялата област Средец. И мой баща, майка ми Евсимия, беше арменка. Те родиха 4 синове: Давид, Моисей, Аарон и мен, Самуил. Един по един към комитополите бяха захванали да се приобщават някои български боляри. От Тръстър беше отишъл и българският патриарх. И така царството на българите и българската църква се бяха събрали само върху земите в западната част на българското царство. А самият цар Борис II, както вече рекох, беше пленник в Константинопол. Така 4 синове на средецкия комит Никола поеха управлението на свободните български земи. Всеки от тях си имаше свое седалище и отговаряше за своята част от границата с ромеите. 5 години подир за вземането на източното българско царство, Йоан Цимиски, императорът на ромеите, умря. И настана смут в империята и началяха се вътрешни борби. В тези мътни времена небето прибра и 3 ми братя, но Бог се смили над душите. Моисей беше убит, докато обсаждаше сяра. Давид загина от ръката на скитници власти, недалеч от Преспа. Аарон. Нали ви рекох за царя на българите Борис II и брат му Роман, дето бяха взети в плен и откарани в Константинопол, когато ромеите взеха Велики Преслав? Да, 6 години по-седне двамата бяха успели да избягат и тръгнали за България, но на границата царят